Значи с напредването на представянето на различните оръжия и с хронологически вървейки, се вижда как се променят като тип, като размери. След едноръчните мечове, които представихме, идва ред на мечовете, които са използвани ръка и половина, които са с доста и двуръчи, които са доста по-големи като размери и по-тежки. Това е меч ръка и половина, който се съхранява в Регионалния исторически музей в Варна. Двуостро заточен с един канал, с апликация, която се откри сега при реставрацията, новата реставрация на меча. Ами тя е от няколко елемента, но този, който най-ясно се вижда, е кръг, в който има кръст с разцъфнали краища. Следващото период, да, пак от този период, те са от втората половина на 14 и първата половина на 15 век. Този е много сходен с меча, който показахме от Варна. Този е от исторически музей Попово. При него апликацията е по-различна. Има тази вълчица, която е характерна като знак за високо качество е правена.